ще имаме протестите в София. Това е 8-я ден на протестите срещу правителството. И днес се състоя срещата на ПЕС в София. Имаше протести пред НДК. В момента се намираме между Министерски съвет и Народното събрание. Хората са много хиляди, стават все повече и все повече. Хора от всякаква възраст са тук разярени на правителството. Защо сте тук днес? Не искат... Тук са всички тук. Затова са всички тук. За оставка. А кой искате да дойде на власт, ако това правителство предаде оставка? Искаме много други неща преди някой да дойде отново на власт. Аз съм тук от петък миналата седмица, защото смятам, че просто не може да се уморим от наглостта, която ни сервира всеки ден. И то не е последно време, а по принцип. И днес специално бях изключително възмутен от поведението на ПЕС, тъй наречената партия на европейските социалисти, която пред НДК не прати нито един свой представител да говори с протестиращи. А от Мартин Шулц и Своло да чухме как Станишев блестящо се справя с задачата. За мен това е връх на наглостта и показва просто, че ПЕС изцяло подкрепя престъпния начин, по който се управлява страната. А вие бяхте ли на протест срещу ПЕС? Да, бях. А добре, ако това правителство падне, кой според вас трябва да дойде на власт? И какво трябва да се случи? Това е алтернативата. В момента, честно казано, първо оставка трябва да има и този кабинет да падне, а парламента се задържи, за да приеме необходими законодателни мерки. Но това няма да стане от днес за утре. Без много дълбоки промени в съдебната власт, нищо няма да се промени. Тъй като няма кой да съди тези престъпници. Те самите са в съдебната власт. За мен е това, което може да се каже, че гражданският натиск не трябва да отслабва, трябва да се засилва, защото нашите мутрократи, така наричам всъщност тези абсолютни марионетки, нямат правилен ход. Те са като патета в кълчище и каквото и да направят, че трупат повече и повече негативни точки. А това е гледната ви точка към движения по целия свят и протести по целия свят? Те са го видяли спокойно. Например, като Occupy Wall Street и други движения и революции, които случват по целия свят. И ще се интересувам най-вече от това, каквото става в Европа и в Америка. А това, което става в Европейския съюз, е просто тотален крах на сегашна неолиберална система. Аз не съм ляв по убеждение, но неолиберализмът като система се е превърнал по парадоксален начин в едно антилиберално чудовище. Те твърдат, че искат свобода на пазара, унищожават свободата на пазара. Вие на колко години сте? На 29. Този протест, срещу с каква протестирате? Преди 20 няколко години, после след няколко още пак, виках, скачах, сваляхме правителство и се надявахме, че ние ще живеем по-добре. 10 ноември ме свари няколко месеца преди 18-я ми рожден ден. Не бях навършила 18, когато бях тук. После пак, дойде виденовата зима, викахме, скачахме. Тогава вече се надавах, че децата ми ще живеят по-добре. Не искам след 20 години дъщеря ми да се остава с нейните. А ако това правителство падне според вас, кой трябва да дойде на власт? Мисля, че в текущата конфигурация надеждата не е голяма, но трябва да започнем от някъде. А ти какво мислиш за протеста днес? Ами, че мисля, че е най-солидният от всички дни до сега. Какво искаш да се случи с България в бъдеще? Нещо по-добро. Тя много иска да остане в България. Ако така продължава, не знам да нищо допусна да остане в България. Добре, благодаря много. Не снимай с апарата! Маркира, не е